Добро утро! По програма Христо Ботев на Българското национално радио започва втора част на безплатният предизборен диспут на тема «Младежките политики като решения на демографските и икономическите проблеми на България». Можете да гледате диспута на bnr.bg/ Аз избирам. Пред микрофона е Мартина Кръстева, редактор на предаването е Светла Тодорова. Звукорежисьори Руслан Беров и Вили Гълъбов, а отговорни инженери Михаил Михайлов, Константин Райдовски. Музиката в паузите между двете части на диспута избира Албена Велева. Предварителната заявка за участие са дали 13 представители на партии, коалиции и инициативни комитети, разделени в две групи, настоящата от 6 участника. Диспутът се провежда в две части, тази втора част ще продължи от 9:10 до 9:57. Диспутът в тази втора част участват Росен Цветков от политическа партия Национален фронт за спасение на България. Добро утро! Станимир Минков от политическа партия Български съюз за директна демокрация. Здравейте! Здравейте! Минчо Христов, политическа партия Движение на непартийните кандидати. Добро утро! Венцислав Ангелов, политическа партия Народна партия Истината и само истината. Добро утро на вас и всички слушатели на Радио Христо Ботев. Адвокат Николай Николов, политическа партия Българска социал-демокрация Евролевица. Добро утро на вас и на всички слушатели на уважаваното от вас радио. И Боян Расате, политическа партия Български национален съюз. Здравейте. Добро утро. Добро утро. Първи въпрос към присъстващите в студиото и отправна точка за вашите встъпителни думи. Кои са проблемите, свързани с младежки политики у нас, които намирате за най-приоритетни, спрямо своите програми, разбира се? Започваме с господин Росен Цветков. Първо, трябва да започнем с образованието. За нас то е най-важно и то е гръбнака на всички политики, които са последващи след това. Промяна на модела с делегираните бюджети, промяна на този модел, в който парите следват ученика, защото там се толерира един среден ученик, а за нас е важно да изведеме талантливите, умните, кадърните, искащите да се образоват млади хора, които смятаме, че могат да изведат икономиката ни на едно ново равнище и са база за една нова иновативна икономика. Това е едно от най-важните неща, т.е. стимулиране на този учещ се ученик чрез допълнителни стипендии и различни други програми, които могат да подпомогнат развитието му. Тук за нас това е най-важната крачка, може би така да го кажем. И програми насочени към тези над 300 000 млади хора, които нито търсят работа, нито се образоват. Там имам различни мерки, които ще спомена малко по-нататък. Добре. Станимир Минков. Тези избори представляват един исторически момент по няколко причини. Първата от тях е, че сега на 2 октомври хората вече могат да избират не за по-малкото зло, а могат да изберат едно ново истинско добро, което добро включва истинска подкрепа и защита за децата и младежта на България. То включва държавна подкрепа за българските традиционни семейни ценности, както и прекратяване и недопускане на влиянието на фалшиви ценности, които ни се налагат от европейски администратори, които не са отглеждали и не са възпитавали деца. И това добро на 2 октомври е с номер 2 за БСДД. Благодаря. Господин Минчо Христов. Здравейте. Знаете ли, движението на непартийните кандидати е една уникална структура. Тук нямаме партийни началници. Излизаме с това, което сме правили през годините. Законопроектите, които сме внасяли в българския парламент. И излизаме просто с нашите лица. При нас, за разлика от листите на големите политически партии, не визирам тук моите колеги, но за разлика от листите на големите политически партии, при нас са експерти. Например, при нас е бившия министър на околната среда Асен Личев, който спря вноса на отровен италиански буклук миналата година. Това пряко касае
младото поколение, ма не само младото. Всички нас, които присъстваме в тази зала и които слушат нашето предаване. При нас е експерта по сигурността Славчо Велков, който често коментира проблемите на сигурността. При нас са много, много други хора. Бойко Младенов, който е водач на листата в София област и в Стара Загора. Аз самия съм в Варна и в Благоевград. Така че идеята е нашето движение да се изправи срещу монопола на големите, пак казвам, на големите политически партии, които видяхме докъде доведоха България през последните 30-на години. Сега за нас, от движението на непартийните кандидати, проблем номер едно, това е проблема за мира. Затова България да бъде, да запази неутралитет, да стане зона на мира и да не се намесва в военни конфликти нито на изток, нито на запад от нас. Няма ли мир, всичко друго губи смисъл. Мисля, че това е особено важно да се каже. По отношение на това, което ние сме заложили в нашата програма за младите хора, категорично трябва да се спре достъпа на чужди фондации до българското образование, налагането на това джендър образование, на което сме свидетели. Категорично трябва да се повишат драстично детските надбавки. Категорично трябва да се проведат мерки за борба срещу спекулата, защото в момента детските храни в България са два или три пъти по-скъпи, отколкото в Англия. Три минути имате. Искате ли да ги запазите? Това... Моля? Три минути имате. Да, няма проблем. Ние от движението на непартийните кандидати също мислим обаче не само за младите, мислим и за възрастните хора, които изградиха България със собствения си труд. Това са нашите бащи и майки, българските пенсионери. Ние считаме, че трябва незабавно да се проведе едно истинско, реално усъвременяване на пенсиите и преизчисление, като коефициента за послужено време стане 1,5, като годините трудов стаж, необходими за пенсиониране, станат 35, а не 40, както са сега. И жените могат да се пенсионират на 55 години, а мъжете на 60, както беше преди. Така че това са в основни насоки на нашата програма. Разбира се, борба срещу монополите, срещу това, което виждаме сега, тази жестока спекула, на която сме свидетели. Бутилка олио, например, според специалистите не трябва да струва повече от 2,20. В момента в магазините са 5,50. Горивата, дървата за огрев, които прескочиха вече 200-250 лева на някои места. Ето за това ще се бори движението на непартийните кандидати. Добре, благодаря ви. Встъпителни думи от Венцислав Ангелов от Народна партия Истината и само Истината. Напомням ви, че така, встъпителните ви думи може и да не са обвързани с темата, която ви подавам, но все пак общата тема на този диспут са младежките политики и мерките, свързани с демографската криза от нас. Заповядайте, господин Ангелов. Добро утро на всички членове, симпатизанти, сподвижници на Божественото съместно Народна партия Истината и само Истината, която за първи път участва на избори с бюлетин номер 23. Темата е изключително интересна и буди интерес сред всеки един от нас, който попада в категорията родител. Много е важно, когато повдигаме теми за младежки политики и изобщо за нравственото израстване на поколението на България, да знаем от каква гледна точка коментиращият коментира. От гледна точка на родител, който няма деца, от гледна точка на политик, който с действата си е показал, че е ялов политик, или примерно от гледна точка на родител и политик, който примерно аз съм баща на 7 деца и съм примерно отгледал 7 дечица и съм изхвърлил над 1 тон памперси. Разпада на нашето общество започва още от детските градини и яслите, училищата и университетите, тъй като ето в тази книга, Световната конспирация на ДВ, как много точно ясно е записано, че всичко започва
от раждането на детенце до неговата реализация като личност в обществото. Поради тази причина ние сме обявили война на новия световен ред, на глобалния сатанизъм, на илюнатите, националистите и техните кукли на конци и марионетките в България. Защото в момента разпада в нашето общество е чудовищно по отношение на нравствената, етичната система на личността, индивида. Какво имаме на предвид? Глобалистите много добре знаят, че основната градивна единица на обществото това е семейството. И тяхната цел е то да бъде унищожено като основна градивна единичка на обществото и се започва с образователната система. Но, наред с всичко, което се случва там, не трябва да забравяме, че е много важна и семейната среда. Защото винаги в моите изказвания, когато повдигна темата за етика, нравственост и почтеност, говоря за така нареченото житие и битие на всеки един, който е част от едно семейство. Когато ти си родител, който си ангажиран с изключително много теготи, с работен процес, който не ти позволява да отделиш внимание своите деца, твоето дете е поставено на произвола да си прави каквото си пожелае. И като родител мога да ви кажа, че езиковото общуване между дечицата от малките годинки, 9, 10, 11 години, чудовищно. Те използват едни епитети, които не са присъщи за тяхната възраст. Употребата на наркотици започна вече от 12-13 годишни. Ние много добре знаем, че тази употреба на наркотици е в нарушение на божествения план за развитието на човешката душа и пак е по контрола на глобалния сатанизъм и илюминатите. Мисля да спра до тук. Добре, благодаря ви. Аз само ще ви помоля, когато така използвате дадени определения или твърдения, да ги подкрепяте с факти и доказани изследвания по темата. Добре, продължаваме тогава с следващия ни участник, адвокат Николай Николов, по темата с младежките политики, как може да се пребори демографската криза и как може да се подобри икономическото състояние на страната ни посредством тези политики. Искам да отбележа, че българската социал-демокрация, евролевица, която се явява с номер 26 на настоящите парламентарни избори, винаги има специална политика по отношение на развитието на младежта и изобщо на младите хора. Тази политика е прилагана системно от самото създаване на партията преди повече от 30 години до настоящия момент. И в зависимост от възможностите, които е имала партията през годините на своето развитие, се е стремила да помогне на обществото и на държавата по този изключително важен проблем. Истината е, че състоянието на младежта е функция от състоянието на обществото. То няма как да бъде по-различно. Тая младеж е създадена и израсва, развива се в това общество. И проистичащото обществото тя носи както ценностите на обществото, така и негативите на обществото. Проблемът е, че през прехода, който продължи прекалено много години. И доколкото и да приемем, че това понятие преход е така условно наименование, тъй като е свързано с тотално разграбване на собствеността и тотален разпад на различни системи на функциониране на държавата и обществото, се нанесаха и ни огромни и непоправими вреди и на демографското развитие на държавата. Тъй като вярно е, че раждаемостта е ниска, но раждаемостта е ниска не само в България. Раждаемостта е ниска в цяла Европа. И това не е основният проблем за България. Основният проблем за България е тоталната миграция на младежта. Просто младите хора напускат страната. Напускат страната, защото не виждат справедливост, не виждат перспективи за своето развитие, виждат, че тук не могат да получат качествено образование, тотално деградиране на образованието. Висшето образование
е тотално комерциализирано, като са създадени множество вузове, които не дават никакви знания, вместо да създадат няколко базови вуза, базови университета, които да бъдат подобни на европейските университети, които да дават наистина знания на хората. 3 минути имате. Запазвате ли ги? Да. И само едно изречение допълна. И следващото, което е необходимо, това е да се осигури и възможност за нормална реализация на младия човек, както в престижни професии, така в престижна кариера, също така и който има желание и който има амбиции да има реална възможност да развива собствен бизнес. Добре, стигнахме до господин Боян Расата, политическа партия Български национален съюз. Встъпителни думи от вас. Ясно е, че трите характерни черти, които притежават подрастващите и младежите, това са сила, незрялост и идеализъм. Ние от Български национален съюз считаме, че тези особености на възрастта би трябвало да се използват по-пълноценно от държавата. Съгласен съм, че състоянието на младежта е функция от състоянието на обществото. Видно е, че нашето общество е тотално деградирало и за жалост изводите, които си вадим, е, че това деградирало общество създава деградирала младеж. Младеж без ценности, младеж, която се увлича по наркотични вещества, младеж, която все по-малко спортува, младеж, която все по-малко учи, но все повече си мисли, че знае. Проблемът за нас е зловредното влияние на старото гнило. Затова ние считаме, че за превъзпитанието на българската младеж държавата трябва да положи особени усилия да отдели чрез различни програми, свързани с образованието и спорта, с различни програми, насочени към икономическото благосостояние на младежта и създаване на предпоставки младежта да остава в България, като целта на тези програми е да отделят българската младеж, непорочното младо от гнилото старо. Ние сме твърдо убедени, че дори възпитанието на родителите не е адекватно спрямо техните деца. Родителите израснали във време, в което работят на няколко работни места, отделят твърде малко внимание на своите деца. Държавата, отсъствайки, не може да замести този вакуум. Този вакуум се замества от престъпни групировки, от хора с нечисти намерения, които използват младежта. Считаме, че демографските проблеми в държавата могат да бъдат решени само тогава, когато държавата наистина си влезе в ролята и се възползва от всички механизми, които тя има, за да влияе върху правилното образование и възпитание на младежта. Добре, благодаря ви. Да преминем към първия въпрос след тези встъпителни думи. Именно, в кои сектори трябва да се инвестира според вас, за да могат младите хора да остават в страната, респективно да се завърнат в нея, ако те вече са заминали? Конкретно свързано с хората, които заминават да учат в чужбина, най-често остават там, децата им се раждат там, а след това става и по-трудно за тях да се върнат тук обратно в България. Конкретни мерки, конкретни стимули, всичко, зад което вашите партии, организации стоят, свързано с решаване на този демографски проблем. Започваме от Росен Цветков. Да, много резонен въпрос, защото най-кадърните и най-така, може би няколко промила от населението на младите хора наистина напускат държавата. Това е каймакът на нашето бъдещо общество и ние трябва да положим изключително много усилия и като държава, и като общество да се опитаме тези млади хора да ги върнем в България. Няма лошо те да отидат да вият в чужбина, но ние трябва да имаме съответните мерки, с които да ги привлечем обратно. Има такива европейски програми, които за съжаление работят срещу интересите на държавата, като различни
различни такива европейски програми, които взимат най-така, както се изразих, каймака на българското общество. Това е като все едно да отидеш в един магазин и да си избереш най-хубавите ябълки. И след това да ти кажат прави икономика. Как да правиш икономика с хора, които стават все по-така деградиращи поради една или друга причина. Тук е мястото да кажа, че трябва да се борим преди всичко с враждебната за младите хора среда. Средата, която ги отвръщава да са тук, да останат тук. Това е беззаконието, това е мотивирането и стимулирането на наши хора да се издигат в социалната иерархия. Социалните лифтове са спрели за тези млади хора и те не виждат реализация в страната и затова те я напускат. Трябва да се промени този модел и да се търсят кадърните, знаещи, можещи млади хора и те да бъдат бутани от държавата напред чрез различни, най-различни стимули като стипендии, като по-нататъчно кариерно развитие. И, както казаха и колегите, наистина проблемите във висшето образование са въпиющи. Просто не може да имаме такава обърната фуния, в която влизат повече студенти и дори завършват повече, отколкото са влезли, за съжаление. Добре, Станимир Минков, същия въпрос. Крайно време е да насочим прожекторите на общественото мнение към дейността на НПО-тата, тъй наречените НПО-та, неправителствени организации, защото те имат пряко участие и пряка връзка в зародиша за демографската катастрофа, която е в България. И в тази връзка искам да кажа, че в Български съюз за директна демокрация членуват граждански организации, не политически, каквато е и Българска асоциация за младежта и спорта, която, забележете, не се финансира от чужбина. Същата асоциация, или тъй наречена НПО, която е регистрирана през далечната 2003 година, до сега не си е позволила нито да се намесва в политическия процес, нито в образованието, нито във възпитанието на децата и младежта. Защото политическата дейност е отговорност на политическите партии. Образованието е отговорност на държавата, а възпитанието е отговорност на семейството. Така сме записали и в акцентите от актуализираната програмна платформа на Българския съюз за директна демокрация и освен това сме ги заверили нотариално, за да се знае, че ние няма да отстъпим от нито едно от тези важни позиции. В същото време тази гражданска неправителствена организация е провеждала редица дарителски кампании и други обществено полезни дейности. Даряване на спортни екипи за училището в град Разлог, даряване на компютри за училището в село Места, област Благоевград, даряване на храни и дрехи за дом за деца, лишени от родителски грижи в Горна Баня. Конкурс за детска рисунка на тема «Укрепване на свободолюбивия дух» при управление на велосипед и мотоциклет. Това са нормалните дейности, с които трябва да се занимават тъй наречените неправителствени организации. А не както тези досега през последните 30 няколко години, които ни натрапват гей паради, ранно сексуално обучение, еднополови бракове и редица други вредни и морално недопустими дейности, противоречащи на българските ценности. И затова един от крайъгълните камъни на Българския съюз за директна демокрация, в акцентите, за които насочих вниманието, е извеждане на неправителствения сектор от политическия процес и от образованието. И отстраняване на агентите за влияние. Благодаря. Благодаря ви, Минчо Христов. Движение на непартийните кандидати. Минута и половина имате. Ние от движението на непартийните кандидати сме с номер 18 в бюлетината. Знаете ли, смисъла на дейността на всеки политик трябва да бъде какво да направи, така че живота на хората, които са го избрали, на неговите съграждани, да бъде по-добър. В този смисъл и дейността на движението на непартийните кандидати, ние, например, предлагаме няколко конкретни неща. Въвеждане на необлагаем минимум от 1000 лева,
Тоест всичко, вместо хората да дават по 100 лева данък на държавата от тези 1000 лева, те да ги приберат и да ги използват за собствени нужди. Ето ви една антиинфлационна мярка. Болниците не трябва да бъдат търговски дружества. Здравето не трябва да бъде стока. Не трябва да има партийни калинки. Аз миналата година предложих един закон в парламента като депутат да се назначават само хора с определен ценз и то с публичен конкурс във всички държавни предприятия. Ето така могат да останат младите хора в България. Конкретни предложения. Слушаме сега законодателни промени за решаване на демографската криза у нас. Венцислав Ангелов, Народна партия Истината и само Истината. Каквото и да си говорим тук на тази маса, дали сме 5 или 6 представители на различни политически формации, всичко е безсмислено, тъй като знаем дълбочина кой движи всички политически, икономически и социални процеси. Докато начално управление на родината ни са един елит, който е безроден елит, един елит, който си е продал душата на сатана, на дявола, на злото, натикани в, като овце в масонските ложи, които изповядват ценностна система на Луцифер, нищо няма да се промени. Последният министър на образованието в редовното правителство на Кирчо и Кокорчо, както казваме ние, гей, хомосексуалист, травестит. Каква образователна реформа ще извърши един човекоподобен, който попада в категорията на Римляни 1:20, които са се поклонили от Новия Завет на образа не на творението, на Луцифера, не на Твореца Бог, и той ще ни учи нашите деца или ще издава съответните заповеди как да бъдат обучавани нашите деца в учебните заведения. Виждаме какво се случва на финала на тяхното образование. Тези, които завършват висше образование, родителите хвърлят една камара пари за тяхното издръжка, образование, завършат университетите, никаква реализация или почти никаква на територията на Република България, защото няма икономически условия това се случи. Това се случва и с всички ние, които завършват средното образование по същия начин. По никакъв начин държавата не отделя, не подпомага, не потиква малото поколение да станат родители в по-млада възраст. Виждаме какво се случи, какво е отношението към младите семейства. Никаква отговорност. Деца, виждаме какви са детските надбавки. Бойко Методия Борисов замръзи всички социални плащания и повишаване на детски надбавки. Майката на моите три деца, която работеше в България, получаваше 113 лева, 115 лева за три дечица детски надбавки, което е абсолютно смешно. В момента работи в Германия и получава само за дъщеря ми 227 евро помощ от държавата. Така че тук държавата и в лицето на управляващите е абдикирала от отговорността си да подпомага моите семейства, да потиква моето поколение да стават родители, да се дават деца. Ние, когато дойдем на вас, Божественото семейство, Народна партия, Истината и само Истината, този процес ще го провалим. 6 секунди остават за вас. Адвокат Николай Николов. По отношение на правилното развитие на интегрирането на младежта и на създаване на стимули за нейното оставане в България, следва да се изхожда от обстоятелството, че това е един комплексен проблем. Той не може да бъде решен на парче. Значи, биха могли да се въведат добри законодателни стимули, както примерно се въведаха в Унгария, нали, с политиката на Орбан, нали, с жилищата за младите семейства, с съответно освобождаване от данъци, дали пълно или частично, на млади семейства над еди кова си възраст, до еди коя си възраст, както и примерно по-големи стимули за раждане на всяко дете. Но само по себе си това не е единственото, което би могло да върне младите хора. Още повече, че България има много, много слаба икономика. Тя е несъразмерна с икономиката на развитите европейски държави. И които и стимули да даде България, те няма да бъдат по-големи от стимулите, които се дават в една развита демокрация, както в Франция или в Германия, например. Затова трябва да се направи привлекателно обществото
за да могат да се и общественото развитие, за да може да се даде стимул на идеите на младежта. Защото все още младите хора имат някакъв идеализъм в тях. Те имат желание за развитие, имат желание за добра професия, имат желание за кариерно развитие, имат желание включително за обществено развитие, което означава, трябва да им се дава съответния път в живота. Трябва да се направи една добра икономика, където да се развиват в водещите сектори. Сега знаем, че много българи, примерно, има включително и в програмите АНАСА, което означава, че българин е достатъчно интелигентен и достатъчно образован, когато му се даде възможност. А не могат да останат в България да работят като келнери или като бармени или като сервиторки. Това е просто... Или като камериерки. Нали, това не е стремеж, това не е желание за българската младеж и българската младеж не би се върнала за това. Така че в общи линии решението на демократския проблем е функция от решението на всички проблеми на това общество и най-вече на макроекономиката. Благодаря ви. Вашето време, за съжаление, свърши. Боян Расате, така, какви са според вас конкретните мерки, които могат да се вземат по така, отношение на законодателството? Изобщо конкретните стимули за младите хора да се връщат обратно у нас. Трябва ли да има всъщност такива за българите, които са завършили в чужбина? Като последен изказващ се в тази поредица от представители на политически партии, за мен е много трудно да кажа нещо по-различно от това, което те казаха. Съгласен съм почти на 99% от всичко, което изброиха преждеговорившите. Защото то е правилно, истинско и подобни мерки биха довели до подобряване на състоянието и на живота на българската младеж. Разликата между Български национален съюз и останалите изказващи се обаче е, че нашата организация възникна като младежка организация. Ние познаваме проблемите на младежта, защото сме ги изживели. Ние познаваме феномена да привличаш хора и тези хора след това да изчезват някъде в чужбина и в странство. Това, което българската държава трябва да направи, е първо да се очисти от паразитите, които управляват. Защото създаването на нови политики, задържането на младежта, борбата с демографските проблеми, борбата с икономическия упадък, с деградацията и с понижаването на нивото на образование и на култура в обществото, не са възможни и няма да бъдат възможни, ако начало на тази държава продължават да стоят старите кадри, които са управлявали, които са докарали държавата до това катастрофално положение. Ето защо ние считаме, че преди да започнем да създаваме политики и да пишем програми, трябва да свършим онова, което не беше свършено през изминалите 30 години. А именно, декомунизация и отстраняване на всички бивши партийни кадри на Българската комунистическа партия, част от които се пребоедисаха и в днешно време оглавяват някои от либералните политически партии в страната. Без тези паразити да бъдат свалени от власт, без тези паразити да бъдат съдебно разследвани, без да бъде конфискувано тяхното имущество, държавата няма да даде никакъв сигнал на подрастващите поколения и младеща, че нещо е тръгнал в различна посока. Добре, благодаря ви. Връщаме се на господин Росен Цветков, който има на разположение 3 минути и 2 секунди. Към следващия въпрос от нашия диспут. Кажете ни какво трябва да се промени според вас по отношение на това как хората, които завършват висше образование, независимо всъщност какво образование, да могат да бъдат интегрирани и така заети и да станат част от икономиката на това наше общество. За съжаление, един страшен призрак броди около младите хора. Призракът на това, че
няма да се налага никога да работиш. Или че всичко ще е много лесно. Живеенето с мисълта за големия удар. Младите хора живеят с мисълта, че ще ударят следващия блокчейн, следващата криптовалута или че ще инвестират в нещо мега ново и то ще им доведе небивали богатства. С това живеене и мотивирането им на различни ментори, те са изключително повлияни от тази грешна за тях така посока на мислене, ги довежда до това те да работят едни изключително посредствени работи, да не се развиват и да се събуждат на 30 без професия, без висше образование и без всякакви умения да бъдат включени в обществото ни. Това е от така въпиющ проблем на българското общество и държавата чрез различни мерки трябва да се пребори с това младите хора да не вярват в това, че могат да постигнат големия удар. Това може да стане за под процент. И как може да стане? За да инвестираш, ти трябва да познаваш съответната сфера, в която ти искаш да инвестираш. Навсякъде им се обяснява, че те могат да инвестират без да имат никакви знания и умения. Затова ние предлагаме младите хора да започват работа в различни, каквито искат, нали, разбира се, предприятия, но да бъде направена една интерактивна платформа, в която младите хора от 16 годишна възраст, нали, разбира се, на 4 часа заетост, да намират съответната за тях реализация работа и да разбират как реално се изкарват парите и как се създава брутния вътрешен продукт. Не да вярват в някакви утопии, че те няма да работят. Българската икономика, за съжаление, е изключително енергоинтензивна и човекоинтензивна и тези млади хора ще им се наложи да работят. И те трябва да свикнат с мисълта, че трябва да израстват кариерно и професионално, разбира се. Благодаря ви. Станимир Минков, по въпроса с младежката безработица и как може тя да бъде минимализирана. Моментът е исторически и защото младите хора вече крещят на политическата върхушка и парламентарна партокрация, че 33 годишното ограбване на България и демографската катастрофа трябва да спрат. А политиците оглушително мълчат. Народът иска нова политическа система, която според нас ще стартира с промяна в закона за прякото участие на гражданите. Не случайно ние от Български съюз за директна демокрация на 6 февруари 2020 година сме внесли в президентската институция, която ние уважаваме, зов към президента да активира промяна в закона за прякото участие на гражданите. Това е механизмът, който ще помогне младите хора да се завърнат в България. И ако това се направи в комбинация с дистанционно електронно гласуване, базирано на блокчейн технология, казвам на блокчейн технология, защото само тогава то не може да подлежи на манипулация и измами, каквито виждаме досега масово в изборния процес. И когато това се комбинира и с осигуряване на гарантиран доход от държавата, който ще помогне също за завръщането на младите хора в България, тогава всички те ще бъдат мотивирани да си дойдат в България, а те, повярвайте ми, го желаят. Благодаря. Господин Минчо Христов, при вас една секунда остана. Ако успеете да кажете нещо за тази една секунда. Така. За нас от движението на непартийните кандидати най-важното е България да остане зона на мира. Добре, навлязохме отвъд тази една секунда, за съжаление, но пък беше почти мисията невъзможна. Политическа партия, Народна партия, истината и само истината, господин Венцислав Ангелов, 6 секунди имате вие. Мили сестри, скъпи братя, членове, симпатизанти, съмишленици на Божественото семейство, Народна партия, истината и само истината, идват бесилките за цялата сатанинска сган, която направиха роби в нашата мила родина майка България с бюлетин номер 23. Добре, благодаря ви много. Адвокат Николай Николов, при вас така, за съжаление, не остана повече време за заключителни думи. Боян Расате, 45 секунди има при вас за заключителни думи, за обращение към нашите слушатели на края на този предизборен диспут. За нас от Български национален съюз е много важно подрастващите и младеща да бъдат възпитавани патриотично, за което следва, както беше казано вече, НПО-тата, които са финансирани от чужбина и пропагандират ненормални, нетрадиционни за българската култура ценности, да бъдат извадени от политиката, от образованието и от обществения живот.
Ние считаме, че за реализацията на младежите и на младеща като цяло, за да се случи това, трябва за пушалките, които са на всеки вход и на всеки изход, независимо дали става въпрос за предприятия, работа, медии или политика, да бъдат отстранени. Тези запушалки са нещо, което е от старото време. На нас са ни необходими нови хора с нови идеи. Добре, благодаря ви. Росен Цветков, 54 секунди за заключителни думи по отношение на нашия диспут, свързан с младежките политики и решението на демографските проблеми. За нас е много важно професионалното образование, защото там са и проблемите, там е и решението, защото през професионалното образование човек получава една професия, която е от нужда на страната и е основа за едно по-добро бъдеще за индивида, за човека. Затова залагаме много на него, също и за политиките за връщане на младите хора към българското, към българските традиционни ценности. Работливост, трудолюбие, възпитание в изконни български ценности. Затова е много важно да работим в тая посока и вярвам, че всички тук го желаем и може да бъде постигнато при едно по-добро управление на страната ни. 10 секунди имате още. Ще ги запасите ли за след господин Станимир Минков или сега? Да пожелая, нали, всичко добро на нашите слушатели и на 2 октомври да гласуват с цялата си така съвест и отговорност, да премислят и най-вече да идат и да пуснат своя глас. Добре, благодаря ви. И остана само политическа партия Български съюз за директна демокрация. Нейният представител Станимир Минков в студиото. Заключителни думи от вас, 47 секунди. Един от нашите активисти, госпожа Севина Хаджийска, която е член на изпълнителния съвет на Български съюз за директна демокрация, поддържа постоянни връзки с родителските организации. И те също смятат, че гарантирането на доходите от държавата би помогнало както за възпитаването на децата и младеща, така и с преборването с демографската катастрофа. Поради което, нека българските граждани да знаят, че първо е важно да гласуват за малките партии, каквито са тук, и особено с номер 2 в бюлетината на 2 октомври. Български съюз за директна демокрация. И небесните тела така са подредени, че който е с номер 2 да бъде на второ място. Благодаря. И аз ви благодаря на всички вас, които взехте участие в втората част на днешния предизборен диспут на тема младежки политики като решение на демографските и икономическите проблеми на България. Благодаря на Росен Цветков, представител на Национален фронт за спасение на България, Станимир Минков от Българския съюз за директна демокрация, Минчо Христов от Политическа партия Движение на непартийните кандидати, Вендислав Ангелов от Народна партия Истината и само истината, адвокат Николай Николов от Политическа партия Българска социал-демокрация Евролевица и Боян Расате от Политическа партия Български национален съюз за участието в днешния диспут.